изпълнителният директор господин Богомил Бонев, главният директор господин Иван Соколов и търговския директор госпожа Милена Тодорова. Днес наши гости са инженер Иван Петков, председател на Националното ловно-рибарско изложение Съюз на ловците и риболовците в България, който е съорганизатор на Природа, лов, риболов. И освен това, празнува тук своята 115-та годишнина с една изключително интересна национална трофейна изложба. С нас е доктор Огнян Тодоров, директор на регионалния природно-научен музей в Пловдив, който пък ще ни разкаже как се опазва историята на природата. И освен това ще представи и сбирка от насекоми, тропическите природи и други интересни видове, която е част от изложението Природа, лов, риболов. Първо ще помоля господин Соколов накратко да ни представи настоящите прояви в панаира до края на седмицата. Добър ден, добре дошли. Честита астрономическа пролет всички. Природата се възражда, това е повод и ние нещо да направим за себе си и затова тази година съвпаднаха тези чудесни изложби, които доста говориха за тях, но още веднъж ще разцитираме върху някои особености с това. Това са така наречените изложби, свързани с дома, семейството, хобито, свободното време, модата, красотата. Производителите и търговците очакват това да се случи, за да може посетителите да видят едни атрактивни възможности, с които да обогатят своето хобби, своето свободно време. Много е приятно, ако имате възможност да погледнете тази изложба, как идва едно семейство през входа и за цялото заедно и изведнъж се разпръскват. И след време пак се събират доволни, щастливи от това, всеки нещо да наведа или иска нещо да му се купи, ако има нужда да се събира повече пари. Изложбата Природа, лов, риболов ще види нови възможности за алтернативен туризъм. Това нараства като бизнес в България и тук е отразено това. Но отразено е така интереса към планинските и водни спортове, лова, риболова, защото ще има интересни възможности за екипировки, интересни възможности за по-приятно прекарване. И интересно ще бъде и това, което ще се говори по отношение на развитие на ловното стопанство, защото то все още има голям потенциал за развитие и надявам се специалистите в тази област отново да покажат някои от тези области. Искам специално да акцентирам върху европейския панаир на специализираните предприятия и кооперации за хора с увреждане, който миналата година стартира за първи път, но тази година има обширен интерес на участниците с 11% повече броя на държавите също отгоре. Тук, знаете, това са предприятия, които произвеждат стоки на ниска цена, но на високо качество, което се заслужава да се види. Това са хора, които работят в сравнително не много подходящи условия, но те полагат достатъчно усилия това да се подобрява и да създават едни продукти, които са интересни за пазара и те са конкурентоспособни. И именно чрез планираната им изява, чрез създаването съвместно на този панаир, ние се гордеем, защото им даваме възможност не повече и повече да имат тази пазарна ниша, която така или иначе са отвоювали, но все повече да завладяват на вътрешен и международен пазар. Не случайно този панаир е подкрепен от Европейската комисия, която е съорганизаторна форма и със съдействието на Съюза на трудопроизводителните кооперации. Днес ще стартира и Цветна пролет, една изложба, която е атрактивна заради потенциала, който и емоцията, която се крие в цветята, в този нюанс, който се открива пред нас. В петък ще стартира изложбата Италиански фестивал на Костата в Ческата, който има много новости, каняме за търпите, този шоу-спектакъл, който известни стилисти ще изнесат за пореден път в Пловдив с нашите партньори от
възрасти пловдивски кучета, който ще се прави за първи път тук. И там ще има изключително интересни атракции, които от няколко години се наблюдават и сега в това ще има такъв потенциал. Това е от мен. Заповядайте. Инженер Петков, заповядайте да ни представите дейността на вашето сдружение. Добър ден от мен. От името на ръководството на Националното ловно-рибарско сдружение Съюзно-Африкански риболовство в България ви благодаря за проявения интерес на живота и дейността на Националната ловна организация. Това ли ще успеем за рамките на пресконференция да представим по цяло дейността на Националната организация. Искам само това да подчертая, че ние сме традиционен участник в международната изложба Природа, ловно и риболов. Всяка година отнасяме нещо интересно за посетителите и за любителите на българската природа, разбира се, на лова и на риболова. Тази година 2013 е особена за националната организация. Честваме 115 години от създаването на Националното ловно-рибарско сдружение Съюзно-Африкански риболовство в България. Рождената дата на организацията е 6 август, когато преди 115 години по инициатива на 66 ловно-рибарски сдружения в страната се обединяват в единна национална ловна организация. Ние сме ви предоставили пълния проблем от програмата за честване на 115 годишнината на националната организация. Няма да се спира на всички мероприятия, които са предвидени в нея, но днес откриваме и провеждаме едно от тези инициативи на ръководството на националната организация, а това е 6-та национална трофейна изложба. 6-та национална трофейна изложба участват 686 експонати от плодороден елен, дива свиня, сърна, дива котка, вълк, муфлон, елен лупата. Имахме, разбира се, и от експонати от дива коза, но вие знаете, че по силата на редица конвенции дивата коза в момента е забранен ловен вид. Въпреки че тези трофеи, които бяха ни предоставени, са преди забраната, така иначе ние няма да ги покажем как да спазим изискването, които се налагат от всичко това. От тези общо 686 трофея с златни медали са 183, с сребърни медали са 147 и с бронзови медали са 124 трофея. Най-много с златни медали са трофеите при дивата свиня. Това е един основен вид в България, който е обект на лов и е привлекателен за преобладаваща част от българските ловци. 102 трофея са с златен медал. От плодороден елен 33 са с златен медал и от, разбира се, от хищниците очакват 25 трофея са с златен медал. Трофеите показват възможностите на нашето ловно стопанство. Те са показателни за генофонда в страната и от това, което ви съобщих като медали, които са на базата на една методика изчислени по линия на ЦИЦ на Световния съвет по лова, показват, че в България има изключително добри заложби от дивичови популации на тези основни видове, за които аз преди малко ви казах. И не случайно България все още е притежател на световния рекорд в плодороден елен, на световният рекорд в дива котка и доскоро бяхме притежатели на световният рекорд от дива свиня. Живеем в много сложно и трудно време. Това костваше много усилия на националната организация да организира такава подобна проява, но ние спазихме традицията регулярно на 4 години направим отчет за нивото на ловното стопанство в България, казвайки постиженията на българските ловци. Така че вие ще видите една интересна трофейна изложба, която предполагам, че се посреща с интерес от посетителите и гостите на международната изложба Природа, ловно и риболов. Понеже ми казахте да отчетем дейността за 2012 година, аз ще спра само на един въпрос. Въпросът за нашата екологична политика на националната организация, който е твърде интересен и който вълнува почти цялата наша общественост, тъй като
5 трети от водната територия на страната се стопанисва от структурите на националната организация. Искам само да ви припомня, че в националната организация членуват 118 000 ловци и 30 000 риболовци, обединени в 136 ловно-рибарски сдружения и 10 риболовни клуби. Само за последните 4 години, тъй като се намираме в 4 избори в националната организация, в рамките на националната програма за поддържане на биологичното разнообразие за разселване на изкуствено произведен дивеч, ние сме разделили в българската природа 578 250 птици, от които фазан 258 207 броя, Пловдивски фазан, това е ловен фазан, Пловдивски фазан, който попада в Пловдивския регион, това е Пловдивската зона, тя започва от Пазарджик до Бургас, Южна България, 99 494, теглици 29 084 и патици 64 436, и яневици 127 029 птици на обща стойност 6 840 000 лева. И там някакви допълнителни суми. Всичко това е със средства, това искам да го подчертая лично, със средства на българския ловец. Вие знаете, че ние сте самофинансираща се организация, ние получаваме средства от бюджета на държавата. Всичко това е със средства и със силите и труда на българските ловци. Заедно с това искам да ви кажа, че през последните няколко години ние полагаме действително усилия за повишаване на запасите на основните видове дивеч в България, които са обект на лов. В това отношение нашата организация инвестира значителни средства в стопанисването и опазването на дивеча и резултатите, които постигнахме през последните години, са един стабилитет на основните видове дивеч, за които аз преди малко говорих. За съжаление, ако зададете въпроса какво е нивото спрямо европейските държави, за съжаление има все още много какво да се желае, да се постигнат постиженията на държавите от Централна и бившата източна Европа в повишаване количеството на дивечовите запаси в страната. Заедно с това, 2012 година, националната организация приключи още един проект, свързан с планински цикли. Проектът беше в рамките на програмата Околна среда, който беше на стойност около 1 милион лева в продължение на 3 години на територията на 24 ловно-рибарски сдружения и 112 ловно-стопански района. Ние успяхме да създадем условия и предпоставки за възстановяване на планинският клип в страната, изграждайки десетки декари дивечови ниви, укрития, хранилки и така нататък и така нататък. Така че нашата политика е насочена към опазване на биоразнообразието чрез стопанисването на дивечовите популации, които са ни предоставени от държавата в рамките на договорените ни отношения между нас и Изпълнителната агенция по горите, респективно на Министерството на земеделието и храните, респективно на агенция по горите. Националната организация развива широка и многостранна дейност и в останалите си основни направления, свързани с повишаване нивото на ловната кинология. Провеждаме изключително много регионални и национални турнири и прояви. Да виждам колегата от БГ Лов. Заедно с теб имаме една чудесна инициатива на празника на БГ Лов. Ние организираме и провеждаме така наречения турнир за кучета по системата Свети Кугър. Провеждаме редица регионални турнири, свързани с запазване на възможностите на организацията за практикуване на ловния спорт, повишаване на квалификацията на българските ловци и заедно с това работиме особено активно с децата в рамките на нашата инициатива национална, като риболовец може без срок. Това е една инициатива, която развива повече от 10 години в националната организация. Тя се радва на успех сред нашите бъдещи членове, нашите деца. Искам още нещо да кажа, че през тези години ние не успяхме да създадем необходимите условия и предпоставки за развитието на любителския риболов, благодарение на това, че водоемите, които са публична и частна държавна собственост по закона за рибарството и аквакултурите, те са около 107 на брой, за съжаление не се предоставят от държавата за развитието на тези спортове за любителите риболовци, а в България са около 250
граждани, които са си извадили годишен риболовен билет, като започне от децата до най-възрастния граждани на нашата страна. Вие виждате, че аз си преди малко послушних, в националната организация ще имат само около 30 000 риболовци, защото просто базата за любителски риболов, която би следвало да се предостави за сдруженията за самоорганизирано управление на рибния ресурс, не се предоставя от Изпълнителната агенция по Министерството на земеделието и храните, респективно от Агенцията по рибарство и аквакултури. Опитахме се да направим този въпрос, се спира малко повече, защото той е най-болният въпрос. Опитахме се да направим промени в закона за рибарство и аквакултурите. Там е една процедура 22 наредба, която не функционира. Да се опитваме да направим тези промени, но съжаление всички наши предложения в последното народно събрание не бяха приети. И за съжаление това нарушение на нашите членове и на нашите любители риболовци. Аз искам в заключение на моето изложение да изкажа своята благодарност към ръководството на международен панаир в Пловдив и лично към господин Гергов за неговото разбиране и съпричастност към националната организация и за предоставените ни възможности ние да покажем на нашата общественост трофейното богатство на България. Благодаря. С вашите въпроси. Успявате ли да се пробвате с група на ЕДБ? Благодаря ви за този въпрос. Един от решаващите фактори за намаляване нивото на дивечните запаси в България, това е браконьерството. За съжаление, дивечът в България няма управа. Трябваше да бъде изградена с промените в закона за лова, която направите преди няколко години. Трябваше да бъде изградена ловна стража, която се грижи за опазването на дивеч, но за съжаление финансовите възможности не достигнаха. Въпреки нашите уговорки, когато готвихме закона, тези 30% от 50 лева, които всеки ловец плаща в годишната вноска за стопанисване, стават за 15 лева от всеки ловец, след 120 000 ловци, 15 лева, трябваше да отидат за изграждане на подобна стража. За съжаление, тези средства отидат в бюджета на държавата и отидоха по предназначението, както бяхме се договорили при подготовката на закона. Ние в системата на националната организация имаме около 80 човека ловни надзиратели, които отговарят за охраната, но сами разбирате, че едно сдружение от 40 000 хектара, което означава 400 000 декара с един ловен надзирател, това е абсурдно да свърши някаква работа. Като се има предвид и демографския бум в страната, като се има предвид, че има много райони в страната, които почти са обезлюдени, вие сами разбирате, че опазването на дивеча става ключов въпрос за бъдеще, за нивото на и състоянието на дивечните запаси в страната. Така че не мога да дам някаква положителна оценка на този въпрос, въпреки че имаме положителни опити. Сдружението, примерно в Бургас, което инвестира близо 2/3 от финансовите си средства за охрана, изграждайки два екипа, има резултати, има хванати 25 браконьери в Бургас, от които 6 са със следния в сила присъда, което е положителен резултат. Подобни примери има и в сдружението в Плевен, където има изпитани за браконьерство около 15 или 17 компании, цитирам, ловци, но вие знаете, че в България има едно така непълно оперативно сдружение ПЗС, ние да ги изключим от нас, да бъдат в оперативното сдружение. Така че по принцип този въпрос окончателно и радикално не е решен в страната и той е един от важните въпроси, които трябва да се решават в бъдещото развитие на ловното стопанство и в предстоящото всяка вероятно законодателство. Аз се извинявам с професор Нинов, който е ръководител на екип. В момента този екип разработва стратегия за развитие на ловното стопанство на България до 2027 година и се надявам, че в рамките на тази стратегия ще се гарантира за бъдеще ефективна система за борба с браконьерството. Наблюдава като резултат приоритет на основните видове диви, ще отсъства така доста далеч от стандартите в Централна и Източна Европа. Къде има най-голямо намаление при дивечни популации? Има ли такива застрашени? Да, благодаря ви. Не, застрашени видове няма. Условно казано, няма. Застрашени видове няма, но ние обичаме да се измерим
дума. И сега във всички контакти, които имаме с нашите колеги и партньори от европейските ловни организации, може би вие знаете, но ще ви припомня, ние от 2000 година сме член на Европейската ловна организация, която членуват всички страни членки на Европейския съюз, ловните организации от всички страни членки на Европейския съюз. В тази европейска наша структура са около 7 милиона европейски ловци, така че ние комуникираме и обсъждаме всичко това, което става. Аз, правейки този избор, го правя за страните от бивша Централна и Източна Европа, като Чехия, Унгария, Словакия. Искам да кажа, че имаме отстъпление. Иначе, на фона на това, което ние заварихме преди 20 години, последните няколко години се опитваме да стабилизираме дивечеви запаси и имаме някакъв ръст в различните видове, при определената свиня се дава около 8%. Значи това са цифри и данни, които... 8% за какъв период? Средногодишно. Около 8% за последните 4 години средно върват стабилитета на запасите. При сърната този процент се дава 6%. И в риболовния лен се дава 2%. Имаме отстъпление от заемка. Заем е отрицателен показател за ръста на дивечовите запаси. Но, как да ви го обясня? Един фактор ви го казах пред днес. Вторият фактор, много важен, състоянието на дивечовите, състоянието на местообитанията. Как да обясниме с това монокултурно земеделие, където в цялата страна се изорават и откритията, да не говорим за химизацията, която е без контрол в третирането на посевите. Да не говорим за всичко това, за другия много важен фактор – хищниците. Ние таксираме около 40 000 чакала в България и около 1200 вълка в България. Да не говоря за количество на лисиците, да не говоря за свраки и така нататък. Така че нещата са много сериозни, те са комплексни, но е по силите на националната организация, разбира се, с подкрепата на държавата, този въпрос да се справи. По първият ви въпрос няма разписано в закона специално, че тези 30% трябва да отидат за охрана. Ние, когато готвихме закона, очаквахме, че държавата ще изгради такава охрана и се съгласихме тези 30% да отидат в държавата. Може би знаете, българският ловец плаща 50 лева годишна вноска за стопанисване. Българският ловец плаща годишна вноска за ползване на дивеча, която годишна вноска за ползване на дивеча, примерно при грубо ловене на дива свиня е 60 лева за всеки излет. Оттам също отива 30% на бюджета на държавата. Българският ловец плаща на държавата 15 лева всяка година, когато се подобрява билета за лов и отделно членския внос, или годишно един български ловец плаща по документи, ако мога така да се изразя, някъде между 150 и 200 лева. Не броя всичко това другото, което е свързано с доброволен труд, участие в изграждане на храните, на хранилки, карища, солища, чакала и така нататък с самите ловци. Така че общо това са нещата, свързани с финансиране на дейността. На този етап, в тези условия на криза, те вършат своята работа. Аз не случайно казах, че имаме един стабилитет на запасите. Ние имаме изложение, които при ползването на дивата свиня постигат резултати, където не се постигат почти едно ловно стопанство. Вземи Троян, Ловеч, там ползването на дивата свиня е над 800 броя пресета за годишно, диви свиня за годишно ползване. Така че имаме положителен пример. Ние се намираме на територията на Пловдив. Искам да ви кажа, че Пловдив е най-голямото положение в България, който разселва най-много ягодици. Пловдив са инвестирали близо 350 000 лева в последните 2-3 години в разселването на ягодици. Вие знаете, че миналата година имаше една много тежка зима, имаше една дъждовна пролет, която в продължение на 2 седмици близо 100-120 литра на квадратен метър дъжд удари популацията на ягодицата и сега отново започваме да възобновяваме всичко това, което става. Големият проблем при древните дивечи е заем. Както казах, където намалява числеността и запасата заем по много причини и сега не е необходимо да ги
горещи кохорки. Сред съсъка на луннала кърма изгряваше една държава малка и пъти на полет на стрела. Executive Director of the Executive Forests Agency. Уважаеми господин председател на Общински съвет Пловдив. Dear Mr. President of the Municipal Council in Пловдив. Уважаеми господин заместник кмет на община Пловдив. Dear Mr. Deputy Mayor of the Plovdiv Municipality. Госпожи и господа генерални и почетни консули. Ladies and gentlemen, general and honorary consuls. Уважаеми изложители, скъпи гости. Dear exhibitors, dear visitors. Изложбата Природа, лов и риболов стана място, където се говори не само за бизнес, а и за екология. The exhibition Nature Hunting and Fishing has become a place to speak not only of business but also of environment. Така форумът се вписва в световната тенденция икономиката да се ангажира с опазването на околната среда. Thus, the forum is part of the world economy trend to engage in environmental protection. Чистотата на българската природа, съхраняването на традициите, възможностите за алтернативен туризъм заемат централно място във форума, защото това отваря на България пътя към международните пазари. The purity of the Bulgarian nature, the preservation of traditions, the opportunities for alternative tourism occupy a central place in the forum because this opens for Bulgaria the road to the international markets. Тази година основното съпътстващо събитие е посветено на стратегията за развитие на ловното стопанство. This year, the main concurrent event is dedicated to the strategy for the development of hunting. Наред с него ще бъдат обсъдени и други начини за по-пълноценно оползотворяване на природните богатства у нас, чрез разумни инвестиции и подкрепа за зеления бизнес. Along with it, other ways will also be discussed for a more complete utilization of the natural resources in Bulgaria through reasonable investment and support for the green business. Вниманието, което държавата отделя на този дейност, личи от факта, че Природа, лов, риболов отново се провежда под патронажа на Министерството на земеделието и храните. The attention paid by the state to this activity is also evident from the fact that nature, hunting and fishing is again held under the auspices of the Ministry of Agriculture and Food. И тази година изложението ще представи широка гама продукти и услуги от сферата на ловния и риболовния туризъм и свързаните с тях браншове. This year, the exhibition will present again a wide range of products and services in the field of hunting and fishing tourism and the related industries. Специалистите ще открият нови идеи и съмишленици, а посетителите ще видят много новости. The experts will find new ideas and followers, and the visitors will see many innovations. За нас е чест, че своята 115 годишнина тук ще отпразнува един от съорганизаторите на изложението – Националното ловно-рибарско сдружение Съюза на ловците и риболовците в България. It is an honor for us that one of the co-organizers of the exhibition, the National Hunting and Fishing Association, Union of Hunters and Fishermen in Bulgaria, will celebrate its 115th anniversary here. Благодарим на Съюза за дългогодишното сътрудничество. We would like to thank the Union for the long-standing cooperation. Благодарим и на нашите партньори от Изпълнителна агенция по горите за подкрепата. We would also like to thank our partners from the Executive Forest Agency for the support. Пожелавам на всички участници успешно представяне и добри сделки. I wish all participants successful presentation and good deals. Позволете ми да предоставя думата за приветствие на господин Иван Петков, председател на управителния съвет на Национално ловно-рибарско сдружение Съюз на ловците и риболовците в България. Allow me to give the floor for a greeting speech to Mr. Ivan Petkov, Chairman of the Board of the National Hunting and Fishing Association, Union of Hunters and Fishermen in Bulgaria. Заповядайте, господин Please, Петков. Mr. Petkov. Уважаеми господин Каменов, Dear Mr. уважаеми господин Kamenov, председател на Общинския съвет град Пловдив, dear Mr. Chairman of the уважаеми Municipal господа Council, консули, уважаеми господин Гергов, dear Mr. Gergov, искам най-сърдечно да ви поздравя
от името на управителния съвет на Националното ловно-рибарско сдружение Съюз на ловците и риболовците в България и лично от мое име с откриването на международната изложба Природа, лов и риболов. I would like to cordially Тази greet чудесна you. изява се утвърди като делови форум за различни видове срещи и контакти на фирми и специалисти, преди всичко в сферата на ловното, рибното и горското стопанство. I would like to cordially greet you on behalf of the board of the National Hunting and Forests Association, Union of the Hunters and Fishermen in Bulgaria, and personally on my behalf with the opening of the International Exhibition Hunting, Nature and Fishing. This wonderful event has affirmed itself as a business forum for different kinds of meetings and contacts of companies, institutions and specialists, and mainly in the sphere of hunting, fishing and the forest economy. Заедно с това бих искал да приветствам и всички производители и търговци, които предлагат своята висококачествена продукция, която доставя удоволствие на хората през свободното им време и подкрепя тяхното любимо хоби. Along with this, I would like to greet also all producers and dealers who offer their high-quality products, which gives pleasure to the people in their leisure time and supports their beloved hobby. Нашата организация е традиционен участник в Природа, лов и риболов и представянето ни тази година е посветено на 115 годишнината на Съюза на ловците и риболовците в България. Our organization is a traditional participant in the exhibition Nature, Hunting and Fishing, and this year our presentation is dedicated to the 115th anniversary of the Union of Hunters and Fishermen in Bulgaria. 115 години живот ни нарежда сред най-старите ловни организации в Европа, което е още един повод за гордост. 115 years of operation puts us among the oldest hunting organizations in Europe, which is another reason to be proud. Значими са успехите на България в трофейното дело. Участието ни на 3 световни и редица европейски ловни изложения доказва високото ниво на нашето ловно стопанство и говори за уникалният генофонд на България. We have considerable success, Bulgaria has considerable success in the trophy activities. Our participation in 3 world and a number of European hunting exhibitions shows the high level of our hunting economy and speaks a lot of the unique genome fund of Bulgaria. Надявам се, че и на тази 6-та национална изява показаните 686 трофея от благороден елен, елен лопатар, срандак и дива свиня ще привлекат вниманието на всеки посетител със своята уникалност. I hope that this year the national event with the shown 686 trophies of red deer, fallow deer and stag deer and wild boar will attract the attention of every visitor with its unique character. В заключение искам да благодаря на ръководството на Международния панаир Пловдив и лично на господин Гергов за разбирането и подкрепата за организирането на 6-та национална трофейна изложба. Желая успех на международното изложение Природа, лов и риболов. In conclusion, I would like to thank the leadership of International Fair Plовдив and personally Mr. Gergov for the understanding and support for the organization of the 6th National Trophy Exhibition. I wish success to the International Exhibition Nature, Hunting and Fishing. Благодаря, господин Петков. Thank you, Mr. Petkov. Позволете ми сега да предоставя думата за приветствие на инженер Красимир Каменов, изпълнителен директор на Изпълнителна агенция горите към Министерството на земеделието и храните и който да открие Природа, лов, риболов 2013. Allow me to give the floor for a greeting speech to Engineer Krasimir Kamenov, Acting Executive Director of the Executive Forest Agency at the Ministry of Agriculture and Food of the Republic of Bulgaria, who will open Nature, Hunting and Fishing 2013. Уважаеми господин председател на Общински съвет град Пловдив, уважаеми господин заместник кмет град Пловдив, President of the Municipal Council, dear Deputy Mayor of Plовdiv, уважаеми госпожи и господа, приятели на лова и риболова. dear ladies and gentlemen, friends of hunting and fishing. Радвам се, че мога да приветствам всички гости и участници на 19-то издание на международната изложба Природа, лов и риболов. I'm glad to have the opportunity to welcome all visitors and participants in the 19th edition of the International Exhibition Nature, Hunting and Fishing.
Особено удоволствие за ръководството на Изпълнителна агенция по горите е да ни поздрави за пореден път с най-представителния ловен форум на България. It is a special pleasure for the leadership of the Executive Forest Agency to greet you once again with the most representative hunting forum for Bulgaria. Стабилните дивечови запаси са един от показателите за степента на развитие на горския сектор. The stable game stock is one of the indicators of the degree of development of the forestry sector. Затова Изпълнителна агенция по горите в качеството си на държавен орган прави необходимото това природно богатство да бъде ефективно и професионално управлявано и да гарантира прилагането на европейските стандарти в тази област. For this reason, the Executive Forest Agency, in its capacity of a state body, does everything necessary for this natural resource to be effectively and professionally managed and to ensure the implementation of the European standards in this area. Ползването и опазването на дивечи и природните ресурси на страната ни е част от усилията, насочени към стабилизиране на ловния отрасъл, създаването и развитието на по-добри условия за ловен туризъм. The use and protection of wildlife and of the natural resources of our country is part of the efforts directed towards the stabilization of the hunting industry and the creation and development of better conditions for hunting tourism. Всеки ловец носи отговорност за природното наследство, което трябва да бъде предадено на едните поколения. Той трябва да се придържа не само към установените закони и правила, но също и към нормите, ръководещи екологичното равновесие. Each hunter is responsible for the natural heritage which must be transmitted to the future generations. Hunters must not only adhere to the established laws and regulations, but also to the rules governing the ecological balance. Необходимо е да осъзнава своите задължения за безопасното провеждане на ловните излети и проявява отговорност към природата като цяло, особено към дивеча. It is necessary for them to be aware of their responsibilities for the safe holding of hunting trips and to demonstrate environmental responsibility as a whole, especially for the game. Убеден съм, че настоящия ловен форум ще предизвика интереса не само на тези, които със своя труд и хоби са свързани с ловното и рибното стопанство, но и на всички любители. I am convinced that this hunting forum will trigger interest not only on the part of those who with their work and hobby are associated with hunting and fishing, but also on the part of all connoisseurs. По традиция изложението ще бъде съпроводено с разнообразна програма. Посетителите на изложбата могат да се убедят в отличните екстериорни и трофейни качества на дивеча у нас. Traditionally, the exhibition will be accompanied by a varied program. The visitors of the exhibition can be convinced of the excellent exterior and trophy quality of game in Bulgaria. Пожелавам успех и резултатна дейност на всички участници и откривам международната изложба Природа, лов и риболов. I wish success and effective activities to all participants in the international exhibition Nature Hunting and Fishing, and I open it. Благодаря, инженер Каменов. А сега заповядайте към централния вход за традиционното прерязване на българския трикольор, за да открием официално изложбата. Добре дошли на щанда на фирма Крилия ООД на ловното изложение Природа, лов и риболов, град Пловдив. Намират се на нашия щанд. Фирмата се занимава от дълги години с производство на ловни и туристически облекла, с специална насоченост в безопасността на ловеца, неговия комфорт сред природата и да бъде обезпечено във всякакво едно отношение. Производители сме на дрехи с дишаща мембрана, ветроустойчиви, които са подходящи за лов. Не издава шум и допринася за неговия комфорт.
Новите артикули, които от тази година е този модел на МАК 4 плата, водо-ветроустойчив с дишаща мембрана. Искам да пожелая на всички ловци приятно изкарване в ловното изложение. Добре дошли на нашия щанд и успех в лова! Здравейте на всички почитатели на портала БГ Лов. Ние сме представители на фирма Hunting Art Design и предлагаме най-различни стоки, които са за вашия ловен дом, ловна механа, барбекю, хотел, ресторант и всичко свързано с лова и дивеча. Имаме разнообразни стоки. Заповядайте на нашия щанд и на слука през новия ловен сезон. Работна по-трудно място, при класически модели. А за нещо, дето ще се стреля непрекъснато и много. Аз после ще минат моите гледат, да ви кажа. Имаме също представители на уестърна, револвери, пушки от Дивия Запад, така да се каже. На второ място е тук световни. Колко са ушки? На кой? Ще се борим на рогата. Снимайте министъра при световния рекорд. Световния рекорд. Те се започка. Повечето са без медал. Да. Може би ето този. Ето, всъщност това не е истинска. Това е копия. Това е най-втъчният, който е над 140 точки. Министърът тук, как да е това? Най-отбърци, обаче нямаме националния рекорд. Няма. Това е бившия световен рекорд, сега национален, 158,2 точки, но това е трофея, който е изваден за последните 10 години, това е най-големият трофей изваден. От 9? Да. От 9, третия по точки? Не е трети, изместица, тъй като коригирахме оценката, малко по-високо е бил оценен, беше оценен на 144 точки. Националната комисия за измерване на ловни трофеи го оцени на 140,23. Общо взето 20 трофея над 130 точки, от които 7 са от родопите, 10 са от странджа и 3 са от стара планина. Щурно са на трофеи. Нормално това е този е отстрелян на тази година, 6 януари. Добър ден, драги колеги. От фирма Hunter George се намираме на ловното изложение в Пловдив, което е традиционно за сезона. Представяме нашите артикули, които са с добро качество, което е много добро. В смисъл за българския, не са някакви китайски работи, наши български, здрави. Заповядайте на изложението да видите новите артикули на фирмата Hunter George. Още по-ефективно стандартен лумен затилък. Какво е толкова модерното тук? Здравейте, приятели български ловци! В момента се намираме на изложение Лов и риболов 2013 в Пловдив. Аз съм Виктор и представлявам випоръжени комплекси. Една от новостите, която можете да забележите на това изложение, е Бенели Винчи. Вече дълго аплодирана
ловна пушка, ловен полуавтомат. От 2010 насам доказала съм многократно на ловните полета. Заповядайте на нашия щанд, където ще откриете много други иновации, където нашите любезни колеги ще ви обяснят подробно и искам да ви пожелая успех в новия ловен сезон. Здравейте, български ловци и почитатели на форума БГ Лов. Аз съм Виктор Станев от фирма Оптикс АД Панагюрище и сме тук на изложението Природа, лов и риболов в Пловдив, в панаирната палата, където може да видите всички наши продукти, които предлагаме за българските ловци. Ексклузивни продукти, които може да видите тук, са термовизионни уреди, като този тук, който съм поставил, нощни уреди, пълна гама, включващи себе си мерни прибори, уреди за наблюдение. И както може би сте запознати с нашия бързомер, там МК6 Speedaim, който е един от най-популярните бързомери в момента на българския пазар. В момента е и на промоционална цена. Всичко това може да видите тук на нашия щанд 3К2 на панаира. Заповядайте, ще се радвам да ви асистирам и да ви покажа нововведенията в нашата фирма и в гамата, която предлагаме. Не само българи са живели тук, ами траките са били преди нас. Това е оръжие срещу конник, казва се ромфея. Срещу пехота и най-вече срещу конника, защото то е дълго, има дълга дръжка, дълго острие. И спираш и конника, може и коня даже да се сечеш. Здравейте, ловци от БГ Лов. Аз съм от Багатур, представител на изложението и тук сме направили една прабългарска юрта, която вътре са изложени експонати от прабългарското облекло и въоръжение. Въоръжението, разбира се е ползвало и в ловни ситуации, като основното оръжие на прабългарите това е рефлексният лък. Рефлексният лък представлява лък направен с тоткал, сухожилия, кост, рог, дърво и така нататък. Така че вътре в юртата ние сме изложили тези неща, които могат да се видят. Могат също да се стреля с лъка, да се пробват. Имаме се щанд, на който се продават тези лъкове. И всеки, който се интересува от прабългарската история, може да заповяда и да ги разгледа тези неща тук на изложението в панаирното градче в Пловдив, на Слука.